Противоепидемичните мерки подействаха фатално за някои малки фирми. Аз информацията, която имаме е, че между 10 и 15% вече са фалирали. Рени Хаджиева е имала възможността да работи в последните месеци, но въпреки това затваря един от обектите си заради липса на клиенти. Три продавачки бяха. Едната се пенсионира, другата се кратик, но стана една момиче. Даже и на нея се затрудняваме да платим заплата, осигуровки, които никак не са малко. Вчера този големия магазин беше с 7 лева и 70 стотинки оборот. Друг проблем, който изтъкват от Ритейл асоциацията, е липсата на възможност за подновяване на стоката. И реално в момента има много търговци, които имат много стока, тя не е продадена. Трябват им ресурси за следващия сезон, който вече реално започва от февруари. А търговците споделят, че това е изключително важно за бизнеса и за клиентите. Ако не се зарежда стока, няма да има и интерес от страна на купувачите, но е много трудно. И плюс това и клиентите вече сега хората дават пари, но искат и качество. Казват, това е стар модел, това е... знаят хората. Алтернатива е електронната търговия. Някои затворени обекти са използвали физическите си магазини като логистични центрове. Печалбите не могат да достигнат нивата на печалба и оборот в сравнение с това, което е било преди пандемията, но със сигурност поне е, как да кажа, глътка въздух за бизнеса, който все пак успява да реализира някакъв оборот и някакви печалби на фона на много други, които не могат да оперират по никакъв начин. Според бранша, търговските обекти успяват да осигурят безопасни условия и взимат предвид всички предписания на здравните власти.